Така, аз ще кажа няколко думи за това как се пишат бързи програми. Само, че това не работи. Така, вече работи. Това, което има на първия слайд, би трябвало вече да го знаете всъщност. Основното нещо е, че първо си пишете кода, после измервате или профилирате вашата програма и после подобрявате. Като основното нещо тук е да не гадаете коя част е бърза и коя е бавна, кое е бързо и кое е бавно при вас, защото се оказва, че това е много неинтуитивно всъщност и няма да успеете да отгаднете правилно. Сега, защо всъщност това е толкова сложно? Може да кажете, нали, има понятие за алгоритмична сложност, би трябвало, ако имам алгоритъм с добра алгоритмична сложност, всичко да е наред. Оказва се обаче, че това не е така. Алгоритмичната сложност не е мярка за това колко бързо работи вашата програма, тя е мярка за това колко добре се скалира. Тоест, когато увеличите размера на входните данни, примерно два пъти, дали ще отнеме два пъти повече време или четири пъти повече време, ако имате линейна или квадратична сложност съответно. И много често се оказва, че всъщност алгоритмите, които имат добра алгоритмична сложност, имат лоша константа, т.е. за малки размери на задачата нещата вървят бавно, а размера на задачата обикновено е малък, така че това е първото място, на което може да изглеждат много неинтуитивни нещата. Другото място е при съвременните компютри. Нормалният модел, този при алгоритмичната сложност, всъщност е, че операциите са някакси равнопоставени, но при съвременните компютри има така наречената иерархия на кешовете, което означава, че когато данните са в ядрото, нещата са бързи и като се качват нагоре всъщност по иерархията, достъпът от тях става все по-бавен. За сметка на това имате все повече памет нагоре. Така че основният извод тук е, че трябва да си организирате данните така, че те да са близо една до друг, близо едни до други, ако ще ги използвате едни след други. Следващото нещо, което всъщност е не толкова ясно, е, че при съвременните компютри имате мултитрединг, даже не при не толкова съвременните, което означава, че вече не можете да мерите просто колко време една задача отнема, да умножите по броя задачи и да съберете резултата. Това е така, защото компютрите, когато задачите са нетривиални, използват поне два ресурса, примерно процесор и диск или процесор и мрежа, някакво друго устройство. И когато те правят това, всъщност няколко нишки си споделят процесора, докато той чака за вход и изход. Резултат от това нещо е, че всъщност когато пуснете няколко нишки едновременно и те имат вход и изход, те свършат по-бързо, отколкото ако ги пуснете последователно, което трябва да го имате предвид по-нататък. Значи това нещо важи не само при процесор и диск, ами и на други нива от мрежевата иерархия. Значи от иерархията на кешовете. Интересно е, че всъщност достъпа до паметта също е много бавен при съвременните компютри спрямо първите кешове, да речем, при което имаме някаква аналогия между многото нишки с много виртуални ядра. Значи, както знаете, съвременните процесори с хайпертрединг споделят някаква част от хардуера си и това е всъщност тази част, която смята, тази част, която извлича от паметта, през това време може да чака. Значи в едно физическо ядро има един хардуер за смятане, но много за извличане и заради това хайпертрединга в крайна сметка е печеливши. Благодаря.